На лов за 100 кадри, епизод номер 2. Видите за Златица. Намираме се на Беклемето, времето не е с нас. Има доста облаци, не знам дали ще успея да пусна дрона и да направя някакви кадри. Това, което се надявам да снимам днес, тук са камиони, коли, може би някое стадо с животни. Времето обаче не е с нас. Преди малко валеше, а вече пече слънце. Отиваме на специалното място, където ще използвам моето буби и безплатният ми модел. Насочили сме се точно в окото на бурята.